Денят в 13 с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър ден. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 13 часа. В критични ситуации е много важно да бъдат чувани и критичните гласове за дейността на властта. В противен случай пътът е ясен и Орбан показа къде води той. В Унгария вече официално има авторитарен режим или мека диктатура, ако предпочитате. Орбан безсрочно ще управлява с укази, но това явно не му е достатъчно и той вече поиска с проекто закон да отнеме правомощия на кметовете, на градовете, които, разбира се, са избрани от опозицията. Ги Ферхолдщад написа снощи в Твитър, че мълчанието на Еврокомисията е прави съучастник в цялата тази история. Тази сутрин в безпрецедентна декларация 13 държави на Европейския съюз, между които не е България, в тази декларация се изразява загриженост, че извънредните мерки могат да бъдат използвани за удар срещу демокрацията в някои държави. Доналд Туск направо поиска Фидес Орбан да бъде изгонен от Европейската народна партия. Властта в София дължи обяснение защо не е сред 13-те държави, които са подписали въпросната декларация на Европейския съюз. В България бившият социален министър в правителството Борисов 2 Ивайло Калфин написа в Юроактив, че властта е оставила без помощ 1,5 милиона българи в кризата, като помощта е само за фирми, които могат да си я платят. Това пише Калфин, ще доведе до масови фалити през следващите месеци, ще предизвика силни социални напрежения, които правителството ще се опита да потуши с пожарникарско допълнително изсипване на средствата. И отбелязва Калфин, така бюджетът в крайна сметка ще похарчи повече пари, но с по-малък ефект. Въпросът е дали сега, например, прокуратурата няма да разследва Калфин за създаване на тревожност в обществото, както постъпи с лидера на Възраждане Костадин Костадинов. И така, без парламент, заради доброволна изолация и заради зараза, с парализирана опозиция, с генерали на кило, с страх от глоби за разходка и преследване заради всяване на паника. Въпросът е, под карантина ли е българската демокрация? За това ще говоря с Методи Андреев, бивш депутат от ГЕРБ от гражданската квота. Добър ден, господин Андреев. Добър ден. И много благодаря, че сте с нас. Впрочем, само да кажа, социалната министърка Сачева преди малко съобщи, че близо 3000 безработни се регистрират на ден в България. По повод предложението на правителството да бъде удължено извънредното положение до 13 май, икономическата журналистка Емилия Милчева написа във Фейсбук: това правителство вред ли е? Искат да убият изобщо бизнеса. Някой дали си е направил труда да отида и да поговори с хората от малките магазинчета и затворени заведения? Затворени до Великден просто загиват. Няма да отворят повече, а до май ще е ад не само при тях. Тия хора могат ли да управляват процеси, пита Емилия Милчева, да не би до месец май пандемията да завърши. А иначе сигурно сте видели онези смущаващи кадри, в които иначе строгия генерал Мутафчийски сваля маската си и целува икона в ръцете на патриарха. Това показва най-малко двойния стандарт на държавата, липсата на загриженост на църквата към пастото си и липса на принципност, защото поне за сега синодът не отстъпва и не отменя присъствието на богомолци на службите за Цветница и Великден. Това е особено смущаващо на фона на това, че българи вече са глобени с по 5000 лева за безцелно стоене навън. А в Израел, Германия, Турция, Саудитска Арабия и други държави храмовете са затворени. Папа Франциск, знаете, отслужи месата си на празен площад в Ватикана. Вселенският патриарх призова за същото. И снощи гръцкият Свети Синод съобщи, че великденските молитви в Гърция ще бъдат отслужени в празни църкви. По темата ще говоря до вечера пряко с Тони Николов, главният редактор на портал Култура. Той е специализирал в Папския институт за изтока в Рим и в училището за висши хуманитарни науки в Париж. Ето какво става по света. Във Франция, където 53% от анкетираните са критични към действията на властта по управление на кризата, министър-председателят Едуард Филип снощи съобщи пред парламента, че се подготвя постепенно вдигане на карантината, като това ще става по райони и възрастови групи. Разбира се,
седмица ще бъде придружено с масово тестване на населението. По-на юг, в Италия, изглежда, че най-лошото вече отминава, защото в няколко последователни дни най-добрите новини за намалели спешни случаи и починали от епидемията. Тези добри новини идват от Ломбардия, но заразените нарастват отново. На този фон е важно какво прави за икономиката правителството. Проблемните италиански банки отново ще бъдат под натиск. За това ще говоря след секунди пряко от Милано с Теодор Наумов, портфолио менеджер. Добър ден, господин Наумов, и благодаря, че сте с нас. Днес е денят, в който се очаква Европейския банков орган да оповести изключително важните и задължителни и за България през БНБ указания за начина, по който ще се подходи с мораториум или други начини към плащанията на банковите кредити. Това е важно решение не само на макроравнище, защото трябва да избегне голяма финансова криза, но и на микроравнище, защото ще даде на обикновените хора с кредити и лизинги яснота как да планират своето всекидневие. За това ще говоря до вечера с финансиста Никола Ян, управляващ съдружник на Експат Капитал. Има нужда от такива мерки за подкрепа на кредитополучателите и на банките в момента, но големият въпрос е в България да не се позволи, знаете, на свързани с банката, с банките лица да се възползват от ситуацията. Две думи за времето сега. Kia Stonic. За тези, които живеят на пълни обороти. Две думи за времето, разбира се, на фона на кадри на живо от Милано. Да кажа, че от северозапад тук валежите ще спират. Над северна България облачността ще се разкъсва. Над югоизточна България и Родопите ще продължи да превалява. Максимални температури 4-9 градуса. Kia Stonic. За тези, които живеят на пълни обороти. Ето и какво е състоянието на чистотата на въздуха на живо в София от сайта airsofia.info.